Земетресение от 4,3 по Рихтер разлюля района на Асеновград и Пловдив минути след 8 часа вечерта. Вчера трусът е бил усетен силно дори от живеещите на по-ниските етажи. Жители на града споделят, че се е чул тътен. Не се съобщава за ранени или материални щети. Да чуем какво казаха местните хора. Усетих земетресението, то беше слабо и реагирах относително спокойно. Усетих леки вибрации в пода на кооперацията, в която живея. Аз го усетих малко силно и притесних се, обаче то беше кратко. Аз не се притеснявам от такива неща, винаги съм много спокоен и знам, че всичко ще отмине. В такива моменти човек трябва да излезе навън и естествено да бъде далеч от сгради, дървета и общо взето от такива неща, които могат да паднат върху него. И сега доцент Пламена Райкова е на пряката ни линия от института БАН, сейзмология и сейзмично инженерство. Здравейте, доцент Райкова. Здравейте. Разкажете ни какво да очакват хората в Пловдив, в Асеновград, изобщо в този район, който беше разлюлян вчера с 4,3 по Рихтер. Сега не искам да правим някаква невероятна сензация и да всяваме паника в хората. Какво показват обаче данните при вас? Вторичен трус е имало около малко след 9 часа, ако не се лъжа, доста по-слаб, отколкото първичния. Да, значи основното земетресение с магнитуд 4,3. След него са регистрирани около 17 вторични труса, като голямата част от тях са с магнитуд до 2, т.е. те не са били осезаеми за хората. Най-силният вторичен трус до момента е с магнитуд 2,4 и най-вероятно и той също не е бил усетен от хората. За момента това е обстановката. Вероятно ще продължават и през следващите дни вторичните трусове, които ще бъдат, разбира се, по-слаби от основния трус. На какво се дължи този сейзмологичен процес? Знаем от науката, че това е нещо нормално, понякога земните пластове да се наместват. В този случай за какво става дума? Този район, в който е реализирано събитието от вчера, си е сейзмичен район. Той в исторически и в съвременен план там са се реализирали силни и вече умерени земетресения. Да не забравяме събитията от 1928, като едното от тях е с магнитуд 7,1. През последните години в този район са регистрирани няколко такива земетресения с магнитуд над 4, между 4 и 4,7. Едното от които беше дори миналата година, отново по същото време, през юни месец и беше с магнитуд 4,7. През 21-а също бяхме наблюдавали земетресения в този район и през 2002 също. При тези земетресения за момента се наблюдава силен тътен преди вече с реализацията на земетресението и голяма част от тях са усетени след това и от хората. Като също така след тези основни земетресения те се характеризират и с реализация на вторична авторшокова серия след основното земетресение. Но не е необичайно това, което се наблюдава там. Има структури, които биха могли да генерират такъв тип събития. Към момента очаквате по-слаби вторични трусове, не и по-силни от това, което са усетили хората при първия трус. За по-силни не може да гарантираме абсолютно нищо. Все пак ние не прогнозираме земетресения, но за момента се реализира типичната поредица като основно земетресение и авторшокова серия. Това наблюдаваме за момента. Добре, доцент Райкова, финалният ми въпрос към вас е по отношение на момента, в който получим такова предупреждение, отново да изпратим така призив към хората, да им припомним какво да правим, защото вчера е заработила тази система за предупреждение. Много хора са били информирани за това, че има земетресение. Най-важното е хората да изчакат да мине основното земетресение, след което да напуснат сградата, разбира се, не използвайки асансьора, да слязат по стълбите или ако са много високо, ако самата сграда е много висока, нека да изчакат и да се станат на някоя пост, да се подпрат на по-стабилна стена, за да не бъдат затиснати от падащи предмети и вече, ако наистина имат възможност, след това да напуснат сградата и да стоят далеко от съседните сгради, тераси и различни висящи, така да се каже, предмети, най-вече трябва да запазят спокойствие. Това е най-важното, което хората трябва да знаят при реализация на едно земетресение. Спокойствие и след това да се излезе от сградата, ако са в сграда. Благодаря ви много за това включване. Доцент Пламена Райкова от БАН по темата, свързана с труса от 4,3
по Рихтер в Пловдив от вчера, малко след 8 вечерта. Слава Богу, няма данни за материални щети и пострадали хора. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след това влизаме на другата тема. Първи случай на маймунска шарка у нас за 2024 година. След година затишие вирусното заболяване се завърна в България. Един регистриран официално случай в Националния център по заразни и паразитни болести. Ще разговаряме по темата заедно с доктора Аспарух Илиев, който е ръководител на лаборатория в Берн. Така че бъдете с нас. We'll be right back.